Здравейте! Чувала съм да казват, че не можеш да си купиш щастие, но можеш да си купиш лак за ногти, което е горе-долу същото. И тъй като споделям това мото, ето моята колекция от лакове. Съхранявам ги в 2 кутии от обувки. Лаковете ми са доста, но съм ги събирала в продължение на няколко години, а някои от тях са ми и подарък. Започвам с червените лакове. На тези от тях, на които не виждате номера, просто няма такива. Ако не успеете да видите нещо, пишете ми долу в коментарите, ще ви отговоря. Между другото, червеното е любимият ми цвят. А кой е вашият? Ето оранжевите и жълтите нюанси. Както виждате, имам лакове от различни марки. Не купувам само от една определена, харесвам много марки, така че виждате какво разнообразие има в колекцията ми. Тук са белите, бежовите и кремавите цветове. Ето ги и сините. Тези първите са доста покривни, но този номер 88 и най-мъничкия в края 16 не са никак покривни, затова съм си купувала още. Ето тук тюркоазените и зелените нюанси. От тях имам сравнително малко. Лилавите ми са може би най-малко от всички, но пък са интересни цветове. Между другото, лаковете на Катрин Арли са много хубави. Повечето от тях нямат номера, обаче затова не мога да ви кажа кои са точно. Това са светло-розовите цветове. А ето ги и тъмно-розовите. Този, който ще видите най-отдясно, е изкрящ в тъмното. Когато се нагрее достатъчно от светлината и отидете на някое тъмно място, свети. Много интересен ефект. Черно, сиво, златно и кафяво. Както виждате, имам само един кафяв лак. Просто не използвам толкова този цвят. Тук са събрани малко по-странни цветове, които не можах да определя в коя категория да сложа. Затова са заедно. Най-десният лак е много интересен. Освен, че е напукващ се, си сменя цвета в зависимост от температурата на ръцете ви. Става от лилав в син или обратното, не мога да се сетя точно. Ето и всички брокати. И не на последно място са лаковете ми с тънка четка. Ето тук държа своите четки. Направих си тези контейнерчета, като ги облепих с такова декоративно тиксо. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало.
Ако е така, коментирайте по-долу, харесайте го, абонирайте се за канала ми и ще се видим скоро!